Нищо ми няма. Нищо ми няма. Нищо ми няма. Ето там некъде ме подклаза, ме подкарана тука. Там имаше един клон и ме дигна. Тук в тия шипове се забу. Удари ли се нека? Не. Сигурен си? Аз пуснах мотора. А? Пуснах мотора. Ема бе, дай тук нагоре, още 2 метра. Да бе. Не си ударил някой дърво такова. Не бе. Отмори малко. Значи го изкараш. Абе, да го цапали му, тук си излезе нагоре лексико. Да бе. Ох. Не си се ударил? Не бе, пуснах мотора. Ако фърнеш мотора и се пазиш да не се... Оттам ли те откара? Мора минава напреко, да е явно някой камък го префърля. Не, Да. като е давал газ и аз доле, че сега ще ги спусна. Не, сега ще ти покажа от кой клон. Тук имаше някъде клон. От това ли беше? Не, ти си долу още отдолу. Къде падна? А не, долу е това там клон. Виж, това ти е първият такова. Давай, пали, тръгвай де. Аре. Ево да ги тук карам. нагоре и е така. Да ги карам ли, але? Ева по-дали кога тук налево само и он се потегли. Чакай. От тук натам и си Да, бе, трябва само след кога. още Оттатък 2 се метра, качи. пак гледа, Оттатък, ще отгоре. От тук? Еми, няма да се качиш от тук. Да бе, кача, ще те държи мотор. Тури си първа и лека гаси нагоре.